Сега ще ви представя едно момиче, извървяло нелекия път от родния си Пловдив до звездния Холивуд. Тя е красива, силна, упорита, била гимнастичка, цирков акробат, партнирала си е във филм с Мики Рурк, а вече дори е заснела на лента историята на своя собствен живот. На гости ни е Делка Ненкова. Здравей! Много се радвам, че си тук. Благодаря, че прие нашата покана. Здравей. Как си? Здравейте! Благодаря, че ме поканихте. Чудесно се чувствам. Не съм виждала с някой 8 години и съм много вдъхновена и много щастлива, че мога за 2 дни. В Ело и няма сняг, да. Не, това е също. Много се радвам, че се връщам обратно след 2 дни. Как би запознала със себе си човек, който никога не те е виждал? Well, както казват хората, изглеждам, нали, наивна, нали, така сладка, не знам си, обаче, ако ме опознаеш, сигурно съм малко повече от това. Много хора в България и не само, всъщност, имат американска мечта, голяма част от тях имат и мечта за Холивуд. Но ти по някакъв начин я сбъдваш. Значи не си само сладка и мила. Кажи на какво се дължи този успех, какво изисква? Благодаря, благодаря. Ами специално в Холивуд изисква да си верен на себе си и да отстояваш своите ценности. И тогава хората, които са на нивото, на което... на високо ниво, които решават кой, къде да бъде и какво да стане, наистина те взимат на сериозно. Защото е чудесно да си красив и усмивки, но това не е достатъчно. Не е достатъчно, да. А кои са тези хора, кой ти помогна там? Well, важно е първо на първо да си помогнеш на себе си. Затова направих този филм по моята история. И моето настоятелство, може би, защото исках да го направя с друг известен писател, който би могъл да го директира, но не се получи, но продължих. Намерих съдба, като вървиш след това, което искаш. Правилният човек си идва на мястото. И това беше всъщност актьор, друг актьор, който е... режисьор, директор на филма и другия продуцент в моя филм. По пътя си също така срещам Ами, имах агент в различните етапи, различни хора, които вярват в теб. Много е важно как те възприемат, защото преди 2 дни всъщност се срещнах с известен менеджер. Няма да спомена име, но като ти кажа ми... какво мога да направя за теб? И аз му казвам, ами, направи ми звезда в Холивуд. И той ми казва, окей, на колко си години? До каква степен има значение наистина на колко си години? Да, няма. И той... Не, в Холивуд наистина. Да, да. В Холивуд по принцип има. Но точно това е, защото аз му казвам, какво значение? Добър въпрос. И той ми казва, ами ти си права, няма... Не е най-важното годините, въпреки че наистина е много по-лесно да започнеш млад и за да имаш време да наистина да станеш до върха бързо, много бързо. И така, ще видим как ще те вървят нещата и дали той ще ми бъде менеджер. А кого срещна преди да заснемеш X-Men 2 с Мики Рурк? Знаем, че си била... Iron Man 2. Извиня. Iron Man? Okay. Iron Man 2, нали така? Iron Man 2. Да, с Мики Рурк. Извиня. Да, Железен мъж 2, нали? На български, мисля. Кажи какво е да работиш с Мики Рурк? Well, actually ще разбира, надявам се, тази пролет, когато надявам се да работим в... моя следващ филм, за който в момента се нагласят хонорарите от Англия и тук от Америка, 50%. И тогава наистина ще разбира той наистина какво е, защото той има интерес да бъде главната роля в този наш филм. А там, когато бях на сцената, аз го видях на заснимането и много бях впечатлена от гласа му. Има много
Специфичен тембър има, да, доста специфичен. Да, и има присъствие, не знам как. Значи е толкова готин, колкото всички повечето жени си мислят, че готин. Истинска легенда и това, което, знаеш, мъжете има двама мъже, стари актьори, които всички мъже искат така да остарят като тях. Шон Конъри и другия Еми Кирург. Еми, той в нашия нов филм е сериен убиец, така. Знаем, че много си впечатлила всъщност снимачния екип за Железния мъж, защото си отказала да имаш дубльор. Защо сама реши да изпълняваш такива екшен сцени? Имаш подготовка, била си гимнастичка, спортна гимнастика. Била си в цирк. Какво ти дава тая увереност? Също, ако може първо да имаме интересен въпрос от колегите ни в България, ако може първо да го чуем. Здравейте от нас. Това, което исках да ви попитам е дали по някакъв начин пътя към Холивуд променя човека, докато върви по него. Вие усетихте ли някаква промяна? Дали променя човек, когато човек върви по пътя към Холивуд? Дали се променя? Усетихте ли промяна в себе си? Започвам да усещам промяната. За мен това е начало и аз се надявам да запазя... как се казва, да продължавам да имам увереност, но да запазя хамбол, да си скромно, да се запазя и да си бъде добър човек. Трудно ли е да остане човек в Холивуд? Трудно ли е да запазиш човешкия си облик, чувствителността си, душата си в този толкова физически, материален свят на това, какво е отвън, а не което е вътре. Да. Трудно е. Трудно е. Ти как се справиш с тази задача? Аз знам, че за много българи не е лесно в Америка. Именно поради тази причина. Да, аз правя най-доброто от себе си да комбинирам, да си запази човешките, добрата част от мене, с това да бъде много експедитивна и почти като робот и също така да имам на предвид в работата, да мога да съм бърза и добре да си върша работата и също така да си запазя доброто настроение. Да. Аз сега, примерно, ако отида да стана актьор в Холивуд, според мен ще отивам при менеджер и му казвам, ето направим звезда. Обаче с този акцент, който имам, не мога си представя си първа в някоя продукция. Може ли да ми кажеш, това беше ли проблем за теб и по какъв начин го преодоля? Да, имах обаждане от едно от най-добрите телевизионни шоута тук. И говориха с мен по телефона и ми казаха, след като разговаряха, ми казаха, ми вашия акцент е, съжалявам, прекалено е за нас, но имате страхотен лук. Визия. Имате страхотна визия. И аз дори ги питах, може да ми кажете? Не ми казаха кое е шоуто, но продължавайте. И наистина, слава Богу, че сега мисля, че се разтварят повече възможности за актьори с различни акценти и това. Вярвам, че това е моя шанс. Както виждате в Heroes, имам позната, която е японския характер. Тя е японка, една от главните героини в много известен тук сериал. И така, надявам се, да. Знам обаче, че си впечатлила, всъщност с първите си тъпки в Холивуд, си впечатлила американците с изключителната си физическа подготовка и с това, че много добре си се справила в бойни сцени. Така е, нали? Не бъди скромна. Аз мисля, че може и нещо да ни покажеш, ако искаш. Някой акробатичен номер. Да, акробатичен номер. Да, нещо съвсем малко. Ние знаем, че си добра. Ето в момента нашите зрители могат да видят и всъщност... И твоите бойни умения. Част от твоите бойни умения, за да не си мисля, че си измислям. Даже с пирует. А и още нещо, знаем, че си споменахме, че си на ти с бойните изкуства. Как би реагирала, ако някой те нападне на улицата? Ето, примерно, идвам аз. С
Сега и Павел ще се включи в... Я да видим сега. Това е в един френски филм, Необратимо се казва. Има една сцена в метрото, където нападат една млада жена и нападат в метрото. Много така деликатна сцена. Така как ще реагираш, ако някой те нападне? Дай да пробваме сега. Пребихаме на бързо. Браво, много сте добре. Показвате ми как трябва да се защитам срещу мен, ако ме видят някъде. Заповядай да продължим разговора. Може и боса, няма да ти се разсърдим. Чувствай се комфортно. Цвете, видя ли сега, ще останеш без партньор? За малко, просто... Набързо ме елиминираха. И трябва малко повече подготовка. Може би трябва да те пратим в Холивуд да се пробваш, не знам. Как беше? Отивам и казвам, искам да бъда звезда. Добре, много добре. Така с акцента пристегнат. Просто според мен и с акцента всичко, както каза тя. Новият, аз ще поработя върху акцента. Но то сега модерно да имаш акцент. Ами да, разбира се. То пък, нали, стига толкова хора без акцент. Трябва и малко с акцент. Да, малко от Източна Европа. Може ли да ни разкажеш за филма, който всъщност ти засне миналата година и той вече е факт? Доколкото разбрах, превода, който е Делка с високо вдигната глава. Нека да видим първо трейлера, за да покажем на нашите зрители за какво говорим. One of the roses, the national team said how good the rating it was for her. Magical. She went over broad and... Your mother's honesty has given you an inner strength to fight beyond yourself and to become who you are. Как се роди идеята за този филм? Всъщност той е по твоята реална, истинска, човешка история. Ти си ко-сценарист, всъщност може би си главен сценарист, след като е твоята история. Също и ко-продуцент. Да, аз казвах интерес, историята си на различни хора в средата, на продуценти, моя агент по това време и други личности от бизнеса, и те винаги ми казват: вау, наистина, дори не мога да повярвам. Тя си била в цирк и така, и си дошла сама от България и без никой в Лос-Анджелес. Аз имам войче тук в Чикаго, затова дойдох да го видя също след предаването. Но и аз си казвам, да, реших да направя филм. Но много се радвам, че директора на филма, който е писателя, го направи по моя история, но игрален филм с магически цирк, с три нива на сюжета. И е много интересен. Не е точно имигрантска история, която хората биха си мислили, имигрантска история. Просто може да махнеш, няма проблем. Обикновена имигрантска история. И така, освен това, винаги си мислех, аз като стана звезда, не желая никой да ме играе, когато съм била млада. Защо? Защото иска да изиграя сама себе си. Ами, защо? Не зная. Чудесно. Чудесен въпрос. Има много лични моменти във филма. Всъщност има и една не особено приятна история, да. Част от историята там. Разкажи повече за това, ако ти се говори. Да. След като излизам от България, както и ни казват, както ми казват, който гледа филма ми, то в България е като рай. Защо? И викам ми, искам да имам шанс. В Америка имам, слава Богу, шанс. Разбира се, има и други елементи, за да постигнеш нещо, каквото и да е било. Дори да постигнеш от нищо, да достигнеш до високо ниво. И затова тръгнах в България на време, по това време телевизията нямаше. Сега виждам, слава Богу, че има чудесни шоута, качество и всичко. Но тогава дойдох в Холивуд за това, следвах си мечтата и излязах. И ми се случва... нали, изнасилване, защото човек като излезе не знае с какво се
всичко. Как го преживя? Как успя да се възстановиш? Как успя да се възстановиш и да продължиш напред? Да, това е... много имам жени, по принцип, много се така... Много жени са минали през това нещо и не е лесно психически да се възстановиш и да... Според мен аз вярвам и така мисля, че се възстанових да... Психически ли е най-трудно да се възстановиш? Психически да продължиш. Добре, неща се случват ми. Всичко може да се случи, но доколкото ми казаха психолози, жените кога, ако се случи това на една жена, тя се чувства недостатъчно чиста, повече като повредена стока. И аз направих усилие да не се чувствам така. Ми добре, случи се, случи се. Продължавам напред и продължавам си живота и така с времето, както казват хората, времето лекува. Слава Богу, да. Живее ли любовта в Холивуд? Имаш ли човек до себе си? Мечтаеш ли за такъв? Кой е твоя мъж? Това е изненада. Изненадващ въпрос, който нали, не очаквах. По принцип, ами ще видим. Няма такъв. Не 100% за момента. И последно да те попитаме, какво предстои от тук нататък след филма? След филма. Филма излиза на iTunes в България. Надявам се за празници с български превод, защото има голяма разлика. Да може да го... Дори и аз го чувствам и го виждам различно на български. И след това, следващия филм е Fruit for the Butterfly. Подготвяме го сега и тогава с Мики Рурк и някои други. Така интересно. Ще видим. Добре, благодаря ти, Делка Ненкова, за пътя от България до Холивуд. Желавам ти успех. Благодаря и на вас, сина. Това е Жива връзка.